Ето виждате, напредваме. Това е само от обяд до сега. Но ни спря тока. Ето го Денис, който го прави. Нашия доброволец, Кюстендил, чак дошъл до Перник да помогне на проекта. Всичките заварки са негово дело. Малко почивка, да видя колко е часа, 6 без 5 вече, но ще трябва да го направим до към 8 часа, ако дойде тока. Живи и здрави! Обитака Перник, по-скоро вече антикварно село Обитака Перник, новото място, леко по леко започваме изграждането.